Здравейте, приятели! Аз съм Моника БГ и чакайте да намеря малко. Това е Five Nights at Freddy's 2 нощ трета. И да продължаваме с трета нощ, до която стигнахме. И да, започваме. Това обаждане не ми трябва. Да, малко да освя. Така. Аз като цяло ще зареждам кутията на пъпета, докато се чуе ония звук. Онзи звук, който е страшен. И между другото, ако някой се чуди защо спрях... Да, Фокс идва. Спрях да снимам за малко. Това беше защото просто... Да знам, защото не ми се снимаш. Това е. Махай се така и така със Светка. Да. Сега или се е махнал, или ще има някой друг там също. Няма никой, да. Това е добре. За сега няма никой тръгнал. Освен Фокс, разбира се. Сигурно и някой друг е тръгнал. Да, ама... Аз откъде мога да знам? То, според мен най-важното е да гледам на Прайс Корнера и на ето тука. Общо ето, това е важното. И да, Фокси пак едва, разбира се. Може да е някой друг, ама 100% е Фокси. Да, ето го. Трябва да му светкаш, за да се махне. Махай се. Така. Той има фоточувствителна епилепсия. Затова. Сега или от Бони той са там или няма. Окей. Бълън бой. Нали? Познат ли? Познат ли? Не. Не, сигурно съм познала, да, ама едва ли е тук при мен точно. Така. Ето я аз. Добре, това ме плаши малко. Това дето е с солтчик, където е там. Сега Фокс пак е там, стопъра. Стопъра съм сигурна. И отпълно. Знаех си, че рано или късно ще дойдат. Фокс му е казал да не се хваща на маската явно. Така. Махай се, Бони. Фокси ще го разкарам и тебе ще разкарам. Всичките ще ви разкарам и... Мале! Това беше страшно. Но защо? Това не е честно. Още на втората минута ли? Ужас. Добре, да продължаваме. Ще я мина тази нощ. Колкото и фейлове да направя, ще я мина. Общо взето, тая нощ трябва да се плаша най-много от Фокси, защото... Ще е трудно. Още от сега ви казвам. Но ще я мина. Ще я мина. Казвам ви. Просто, ако не я мина някой ден, в смисъл 100% ще я мина някой ден, Фокси е там, знаем всички, че Фокси е там, трябва да му светкаме, защото има фоточувствителна епилепсия. И да зареждаме Прайс Корнера. Сега или ще го няма, или и Бони ще е там. Няма го? Окей. Когато чуя този звук отново, значи пак е дошъл. Да, или някой друг е тръгнал, или той е дошъл, не знам въобще. Тая игра не съм играла от 100 години, не знам въобще как съм била стигнала до 6-та нощ. Да, Фокс пак е това. Така. Да се възползвам. Давай, аз пак ще махна тебе. Аз знам, че имаш фоточувствителна епилепсия. Само да се почеша, че ме сърбя. Така.
Ще мина тая нощ. Балун бой, сигурно. Така. Той балун бой, като дойде, ти взима батериите и помага на Фокси, защото като нямаш батерия и не можеш да светкаш на Фокси, за да го махнеш, защото той има фоточувствителна епилепсия. Вече е 1 часа и съм оцеляла, вау! Да, и Фокси пак идва. И 100% и още някой. Махай се, махай се, махай се. Махай се! Ще се махне той. Нещо ми се... Махне се, да. Така, ще поразгледам малко из камерите и ще зареждам кутията на пъпета. Така. Балун бой идва май. Да, идва. Трябва като го видя да пусна тойто. Отбони също е там. Аз ще го махна с маската. Не знам защо не ми озвуча, че идва. Да, Фокси идва сега. Сега ще ми скочи. Айде на бас. Окей. Фокси е там. Балун бой също, мале, махай са. Ужас. Чувам тропкане във вентилацията. Чувам те. Махай се, виж. Ето така най-лесно. Кутията на пъпета да не забравяме. Да зареждаме. Окей, няма никой. Вече е 2 часа. Чувам някой аз във вентилацията, че идва. Така. Бони идва във вентилацията. Аз се знаех, че ще дойде си от някой път. Трябва да дойде. Вратително е. Тая игра е ужасна. Всъщност е 3 часа, пък вече... В смисъл такъв с батерията тая нощ, че съм добре. Мале! Заби ми. Не го видях. Ето, стани. Да. Защо е толкова тъмно, за Бога? Така. Фокси. Така. Какво става тук? Какво става тук, мале? Това е страшно. Така, да си маха този Фокси. Ще няма да му се получи. Няма да успее да дойде. Балун бой идва май. Очка също идва. Ще се справя. Или пък не. Или пък да. Чека! Тя ще се хване. Тя е тъпа. Ще се хване на маската. Тя всяка на вентилацията отива. Да. Познах. Толкова е предсказуема. Направо не мога. Така. Маската. 100% и Фокси ще е там сега. Само Фокси ще е там, окей. Светка. Чакай бе. Светкаме му малко. И той дано да се махне, дано да спечеля. Този път. Дано да спечеля. Дано. Така. Тая отчека, колко не върви в тая вентилация, бе. Вярно, че няма ръце, ама пък толкова трудно ли се придвижва. Сега чека още си там, мале. Но ми е интересно колко бавно се движат. Да, и той отбун откъде се появи, не ми е ясно, че Фокси е там. Така. Мале. Така. Мисля, че твърде бавно отреагирала, ама дано да е мина тая нощ. Бони и Фокси са там. Дано да успея да е мина тая нощ. Така. Вече е 5 часа. Ще мина в курс.
Не е сигурно, че ще мина, ама пък вероятно е. Боня е там. Окей. Маската слагаме. Маската. Няма да я мина. Така. 5 часа е. Ще успя да я мина сигурно. Балумбове. Балумбове. Ето, чека е там. Чека. Фокси. Няма да ма хваните. Чак. Добре, доста бавно отреагирах този път. Добре, те пък... Ей! Спечелих, юпи! Минах я! Беше страшно, но я минах. И хора, да, това беше клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, сабскрайбвайте се и да, ще се видим на следващия клип.